С тези наши събития ние искаме всички вие, които по един или друг начин си сътрудничате с нас, да станете също посланици на кампанията. А това означава просто да говорите за това на хората, които са около вас, да не изхвърлят отпадъците си безразборно по улиците, в парка, по плажа. Промяната в съзнанието на хората е нещо, което изисква много време. Обаче ако сме един по един всички започнем да го правиме и да обръщаме на внимание на потребителите, тогава всъщност ще успеем да променим картинката. За мен е изключително важно доверието, което вие гласувате на студентите и на академията. За ваш проект, който всъщност е изключително мащабен. Всъщност социалните и подобен тип каузи, те нямат място на културните събития, защото те са част от тях. Много държим да има и реални стъпки, по които това да се постига, и затова работиме с работни ателиета, марши класове, които засягат тези теми и които реално можеш да видиш какво малко нещо може да направиш ти, което да промени цялата картинка в последствие в бъдеще. Промени картинката е една от любимите ми социално ангажирани инициативи. Аз съм човек, който подкрепя много каузи, но тази наистина е каузата, на която съм се посветила от самото и начало.